ходя на училище с колела, защото мисля, че това е много по-чист и бърз начин, отколкото с кола. Ами, защото е бързо и удобно. Ами да, и забавно. Забавно. Обичам да спортувам и да карам колела. Велосипедите според мен са най... В смисъл, ако имаш по-добри условия, със сигурност са според мен най-добрият начин на транспорт. Има момичета, които му се радват за това, че ходи на... с колело. Не е вярно. Вярно е, аз съм говорил с тях. Здрасти, аз съм Станислав. Аз се казвам Кардам. Казвам се Камелия Иванова. Това е дъщеря ми Мила Спарухова на 8 години. Аз се казвам Ира. Четвърти клас съм и съм на 10 години. Мава Шварц на 15. Карани Голевтеров на 19 години съм. Живея в град София. Ходим на училище, всяка сутрин я водя на училище с колело. Аз съм с тротинетка, защото това е много по-практичен и екологичен начин за придвижване. Трудностите за велосипедите като цяло е липсата на алеи, велоалеи. Те са екзотика в нашия град. Част от алеите са с стар асфалт, има много дупки, ми преминаваме през различни бордюри. В един момент един участък от пътя минават автомобили по необясними за мен причини. Там също трябва да внимаваме. И най-неприятният участък е когато излизаме от Борисовата градина, за да преминем в квартала. Тази част е буквално разбита. София става за по-екстремно каране, да, понеже има прекалено много препятствия и нищо не е в вид подходящ за колоездене. Подлизите са ми много трудни, защото ми е тежко колелото, не мога да го качвам. Няма рампи, само от едната страна на Орлов мост има рампи. И то от тази, която на мен не ми е по път. И трябва да пресичам понякога, просто ако решавам, че нямам сили да го кача. Използвам маршрут, по който има сравнително голяма част са велоалеи, около почти 2 км, като нали, включваме и парка, но през останалото време реално трябва да карам по улиците и то защото в закона е забранено да караш колело по тротуара. Еми, Кардан се е сблъскал с асфалта. Да. И с едно дърво, аз с локви предимно. Пешеходци, различни градски препятствия. Всеки трябва да си намира различни оригинални начини за преминаване в градската джунгла. Моето колело си няма име. Но това, което мога да кажа за него, че не е обикновено, защото е ретро. А много малко хора карат ретро или поне много малко деца. Дори когато вали дъжд, ходя на училище с колело. Удобен ли ти е маршрута? Как е за теб маршрута? Ами до някъде е удобен, но от друга страна е малко трудничък. Високите бордюри, многото колчета. Няма велоалеи или поне няма специално място за каране на колела. По твоя маршрут? Да. Mm-hmm. Най-големият ми страх е колите. Защото има много шофьори, които не внимават когато карат или понякога са пинали и други неща. Има големи булеварди, които се пресичат. Примерно трябва да пресека България и Лозенец, точно под моста на Влюбените, също така на трябва през Кайрлов мост. Не са най-безопасните места за преминаване с колело, при положение, че там минават
масово леки и товарни автомобили. Най-много ме притеснява на Раковска, където има велоалей, но са точно по улицата и реално не са по никакъв начин отделени. Има много коли и пешеходните там също не спират много хората. Там супер навнимателно ще се шофира и да. Смятам, че трябва да се направят велоалей, но тя да бъде в страни на пътя и да бъде в двете платна, нали? Една от дясни, една от лявата лента, точно на пътя, за да не се пречи на пешеходците и същевременно да имаш сравнително хубав асфалтов път. Моето колело има 9 скорости. Това, ако питате какво е, това са светлоотразителни спици, които служат, ако минава кола, да се виждам. Звънецът ме звъни така. И има много хубави спирачки. Това колело го имам от тази пролет. Тая мигалка ми служи, за да се вижда, когато карам на тъмно. И каската ми е, за да не си удрям главата. Не ми, за децата лично според мен трябва да има повече инфраструктура, безопасни отсечки или велоалеи, по които могат да се движат. Особено ако искаме да ги оставим сами да стигат до разни места. В момента за малки деца инфраструктурата е абсолютно недостатъчна. Ами аз бих искал да се промени, да няма толкова много коли, колкото има по принцип. Ако има да е коли, да са електрически. И да, повече да се кара колело. Навсякъде адски много колела, повече алеи. И може би препоръчвам да има и по-големи тротуари. Ами ако срещна кмета, бих му казвал първо да изчисти София. И да, бих го помолила, ако може, да направи така, че да има повече велоалеи, някак да започне да навива хората да идват до работа или до училище с колело и да.